Днес ще направя един средно дълъг букхол, като покажа и разкажа какво и защо си купих от Алея на книгата в Варна. Ще започна с книжки, които купих за племенницата ми, не са за мен, естествено. Знам числата и мога да читам. Страхотни са, защото са с много големи картинки и числа. Вътре имат стикери, които, честно казвам, децата обожават да лепят. Така че тя е на почти 4. Мисля, че ще е интересно. Същото е и с буквите. Имаме големи букви, има стикери вътре. Които, да. Това е за племенницата ми. Това всъщност, аз съм голям фен на Крокотак. Тази книжка я видях на щанда на издателство Ина. Всъщност и това е от издателство Ина. Вътре има 24 цветни, 24 черно-бели шаблона. Аз ще покажа лъвът, защото той ми е страхотен. Ето картинка как се прави лъвът. И вътре има всъщност шаблон на този същия лъв. Ето, изрязваш малко лепило и става страхотна картинка. Има и безцветни черно-бели, които трябва да се дорисуват, да отцветят от който искаш. Аз взех от 5 до 10 години. Но го взех за майка ми, която гледа децата понякога, племенниците, и смятам, че ще ги влезе в употреба да ги занимава. Другата книжка, която си купих от издателство Ина, ето тази. Казаха ми, че кой приказа рибка. От Петя Александрова, а художник и илюстратор на книжката е Невена Ангелова. Книжката е много приятна, в смисъл, че наистина е красива вътре. Много трябваше така. Има котки. Аз още не съм я чела, само разлистих, защото много ми хареса. От издателството ми казаха, че тази книга е била с награда през 2021 година за най-четена детска книжка. Минах през издателство Совпрес от Алета и там успях да си купя ето тази, Човекът, който 2 пъти умря. Това е втора книга от поредицата за криминалния клуб Четвъртък. Имам първата, четах я, хареса ми, и тази също смятам, че ще ми допадне. Интересно звучи, така че ще видим какво ще се случи тук. След щанда на Совпрес посетих щанда на IMG Publishing, където се здобих с ето тази красота на Вероника Хенри. Това мисля, че е или третата или четвъртата книга на Вероника Хенри на българския пазар. Както казват отзад, защото Париж винаги е добра идея. Тук става дума за едно решение да се посети Париж отново. Сблъсъка с минали събития. Главната ни героиня Джулиет ще предприеме едно емоционално пътуване, така че ще видим какво ще се случи. Аз я почнах преди вчера, мисля, че почнах. Не съм много напред. На 60-та страница съм, но ми харесва за сега. И си смятам, че така ще си оставим до края, но ще видим финала, какво ще ни предложи. Смятам, че, както казах преди малко, Париж винаги е добра идея и историите за Париж винаги си заслужават. Така че смятам, че ще ме изненадат доста приятно от IMG Publishing. Оттам стръгнах само с тази, защото търсих чери, но чери все още няма. Поне нямаше на алеята. Очаквам чери. След IMG Publishing, техния щанд, посетих щанда на Рива. Оттам си взех 2 книги, първата от която е Котката и града на Ник Брадли. Това е една книга, която много давно исках да си купя. Не знам поради каква причина все отлагах. Сега обаче вече е моя. Тъм, че определено ще ми хареса. Надявам се да ми хареса. Имам сравнително високи очаквания за тази книга. Става дума за една калико котка, която обикаля
алеите на мегаполиса, става свидетел и довереник на много от историите на различни хора. Имаме бездомни, детектив, преводач, шофьор, пощальон и в един момент котката е свръзката между отделните персонажи. Искрено се надявам да ми хареса и това е първата книга, която си купих от издателство Рила. Следващата книга, която си купих, е Първата адвокатка на Бомбай от Суджата Маси. Историята на книгата започва през 1921 година. Става дума за Парвин Мистри, която е единствената жена адвокат в Бомбай. Започнала е работа в кантората на баща си и се захваща с делото на трите вдовици на милионера Омар Фарид и неговото наследство. Има криминална нишка, има голяма доза истина в историческите факти. Наистина е имало такава дама адвокат и смятам, че ще ми хареса определено. Това е, което си купих от Рива. Продължаваме нататък. След издателство Рива се спрях на щанда на издателство Емаз, като за тях си бях подготвила да си купя само единствено една книга. И това е 10-та част от поредицата за специален модел Q на Юси Адлер Улсен, исках да кажа, но не ми се получи. Така, това е 10-та част, аз съм почела, имам всички останали, почела съм, мисля, че до 6-та или до 7-та, съм сигурна, мисля, че до 6-та включително. Харесвам поредицата, харесвам как пише Адлер Улсен, допада ми всичко, така че исках да имам тази книга, исках да я имам и бях планирала да си я взема. Така че тази беше ясна, но за другата не го очаквах. Преди определено време Ели от Light Dreamer я хваляше, видяха на щанда и как да не си я взема. Така че да, това е Кралят на планината, трилър скандинавски, който обещава да е малко по-кървав от класическите американски трилъри. Историята според Ели е интересна, аз си те доверявам, ще видим какво ще се случи, надеждата ми е, че ще ми хареса. Надявам се. Продължавам нататък. Следващото издателство, което посетих, е издателство Ибис, които за първи път са във Варна. Всъщност, книгите, които си купих, малко ме изненадах. Купих си на Кристин Хана Жените. Аз харесвам от Кристин Хана от Славия, след което прочетах и Алея на светулките, която между другото ще бъде издадена под логото на Ибис тази година, която наистина си заслужава да бъде прочетена. Книгата си заслужава да бъде прочетена. Така че, когато видях новата книга на Кристин Хана, реших, че трябва да си я купя. Книгата е отново с исторически и военни елементи, като става дума за жените по време на войната в Виетнам. Главната героиня Франки Маград е медицинска сестра, която заминава за фронта в Виетнам, където се бие брати. Казаха ми, че Кристин Хана удря емоционално с историята. Става дума за ужасите, които се преживяват по време на войната в Виетнам, за глада, за страха, за битките, за смъртта. Подобно на Славия, която е за Втората световна война и концлагерите, тук имаме отново битки, отново война, отново силната нишка на емоцията се дърпа. Така че предполагам, че ще ми хареса. И така, надявам се. Въпреки че имам две успешни книги на Кристин Хана и две неуспешни, които съм чела, искрено надявам, че тази ще влезе в графата успешни, харесани и високо оценени. Другата книга е Ледената река на Ария Лоуън, която също много ме беше впечатлила преди време. Имаме и криминална история, имаме и драма, имаме реални исторически личности, имаме и фикция, естествено, която се върти около историята, вдъхновена е от реалните исторически личности. И смятам, че това ще е също в графата харесани. Едното купче, което си взех от алея на книгата, са две книги от издателство Сиела. Ето това е първата, Кожарят и чучулигата на Брин Уивър. В момента чета първата част на тази трилогия за убийства на любов,
като ми харесва, допада ми динамиката, свежестта в разговорите, в диалозите. Историята не е твърде сводникава, типична и захаросана, която аз по принцип не ги харесвам тези истории. Така че тази история ми харесва. Искрено се надявам Кожарят и Чучулигата да не последва примерът на много други писателки, усетили вкуса на успеха с първата си книга и прилагат абсолютно същия подход в втората. И имаш чувството, че втората, третата книга, които четеш, са някакви малко по-различни версии на първата. Искрено се надявам тази да не ми даде това усещане, защото наистина харесах стила. Свежа е, забавна на моменти не толкова, но ми хареса и затова си взех втората. Пак казвам, искрено се надявам да е различна, но да се запази свежестта в диалога, хумора, тази оригиналност на любовната книжка. Така че, да, надявам се да ми хареса. И последната книга, която всъщност си взех по време на Алея на книгата, ето тази Духова. Нямаше как, съжалявам, ама всъщност виждали съм, не знам дали се вижда, но Буря от Оникс. Просто нямаше как да не я взема. Аз съм прочетох първата, която харесах в по-голямата част. Не е нещо вау за мен, не е нещо ново, не е нещо непознато, но ми хареса. Бях скептична, но ми допада. Това си взех втората. Втората, не съм почнала още, но се надявам, че с помощ на тази Духа ще ускори процеса и ще се запозная с втората, която забравих как се казва. Слава Богу, че от сила са ви сложили отзад. Железен пламък. Надявам се да прочита Железен пламък скоро, за да мога после да прочита тази Буря от Оникс. Да видим докъде ще стигнем. Нямам големи очаквания за Железен пламък, защото фенове на поредицата казаха, че е доста слаба. Аз като не съм голям фен, не знам как ще оценя, но се надявам, че ще е позитивно. Да. Това са моите покупки от Гранд Алея на книгата в Варна. Беше ми приятно